Благодаря, Тони. Благодаря. Благодаря на всички, че сте тук тази сутрин. Може да имаме една молитва преди да... Усещам, че тук има хора, които са пред стена, която не могат да преодолеят сами. Дали това е болест, дали е нещо друго, материално. Сега Бог ти говори на сърцето с любов. Святи Дух. Святи Дух. Святи Дух. Както всички сме в тишина и в молитва, ако някой наистина това послание се отнася за него, просто да вдигне ръката си. Безизходица, в която той търси помощ от Бога. Просто вдигне ръката си. Бог вижда тези ръце. Вау! Лоша новина, изненадваща диагноза. Самота. Бог ликува днес сега. И това е толкова важно за теб. Святи Дух, прегърни това сърце, което е пълно с болка или неприемане, или неразбиране, или страх. В името на Исус. Приеми това, приятелю. Приеми това освобождение. Святи Дух. И така, добре дошли на всички в Божието присъствие. Вярвам, че сме на точното място и точното време. Присъствието на живия Бог. Аз много мислих какво да проповядвам днес и фокусирай се върху молитвата, с която започнахме. Непременно ще завършим с молитва проповедта, която да даде още по-голяма сигурност в твоята битка и в твоята победа на вяра. И днес аз искам да говоря за героите на вярата. Най-любимото ми послание е Евреи 11 глава. И стоях там и си мислех за хвалението и медитирах в Божието присъствие чрез хвалението и поклонението. И изведнъж осъзнах, че се намирам сред герои на вярата. Много от вас не познавам, но тези, които познавам, мога да ги назова поименно. Защо да не кажа за Румен, който стои на предния ред и знам колко много победи, геройски победи има на вяра в живота си. Може би дявола иска да му каже, че нещо се е провалил, но Бог днес иска да му каже, че е герой на вярата. След като е устоял, след като е тук, след като вярва, след като продължава да стои в Божието присъствие, той е преодолял геройски страховете си, провалите си и е във вярата. И тук виждам толкова много физиономии на хора, които знам, че са герои на вярата. Майки, които продължават да стоят зад децата си. И някой ще каже, да, Мочукова, младша виждам, и тя ще каже, аз съм толкова малка, какъв герой на вяра? Вие трябва да видите българските училища. Непременно, моля те, във Viber групата пусни едно междучастие. Пусни малко на тези хора да видят българските училища. Пообещаваш ли ме? Пуснете в каква среда нашите тинейджери, герои на вяра, живеят и отстояват вярата си. За да разберем нещо. Не бива да имаме самочувствието в лошия смисъл на думата, но непременно трябва да имаме пълната увереност, че Святия Дух в нас ни прави повече от победители, защото Той е този, който ни подкрепява. Герои на вярата са нашето хваление, герои на вярата са младите семейства, които стоят, подкрепят църквата. Вау, тук имам един герой на вяра. Грация. Спомня се там до кафявата кутия отвън
Колко играци дойдоха при мен преди 17 години и казаха: лекарите казват, че нашето бебе, което още не е родено, най-вероятно има някакъв проблем. Но ние взехме, аз като пастир и политически коректен се опитвам да дам най-различни алтернативи. Те казаха обаче: ние имаме една единствена алтернатива да дадем живот. Не е ли това герой на вярата? И тук е Ники, и Ели, и Надя, и всички ви. Обръщи към човека, теб му кажи: ти си от Евреи 11 глава. Дявол иска да ни направи последователи на хора, изцелители, гурута и всякакви други религиозни водачи, а Бог иска да ни направи герои на вярата, които продължаваме да пишем Евреи 11 глава. И аз искам да ви прочета. Аз не знам дали трябва изобщо да проповядвам за тази глава. Тя е толкова ясна. А вярата е даване твърда увереност за ония неща, за които ние се надяваме. Тя е дълбоко убеждение за неща, които ние не можем да видим. Защото поради нея, тази вяра, старовременните добре се свидетелствуваше. Те имаха свидетелство, такова каквото аз днес казах за вас, само накратко, за да се присъединим към този разказ на вяра. Би ли се обърнал отново към човека от теб да му кажеш: продължавай да разказваш твоите истории на вяра. Продължавай да разказваш своите истории. Продължавай да правиш своите истории за вяра. Защото Библията ни казва, че вярата е активност, действие. Вярата е да правиш, а не да чакаш. И с вяра разбираме, че световете са били създадени с Божието Слово, тъй, защото видимото не стана от видими неща. И с вяра Авел пренесе Богу жертва по-добра от Каиновата, чрез която за него се засвидетелствува, че е праведен, понеже Бог свидетелствува за даровете му и чрез тая вяра той след смъртта си все още говори. И продължава изброяването на. Аз искам да прескоча малко от всички тези истории, прекрасни на вяра, и да отида в 27 стих. Нека да почнем от 24. С вяра Мойсей, след като стана на възраст. И първото нещо, което искам да призова всички хора тук в тази зала, без значение биологичната им възраст, време е за духовна зрялост. Време е да разберем, че вярата задвижва невидими неща и прави чудеса в нашия живот не чрез въздействието на външни фактори, а чрез дълбока духовна зрялост, която ни прави задействащи божествените сили. Вяра. И с вяра Мойсей, като стана на възраст, като придоби зрялост, се отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете да страда с Божиите хора, а не да се наслаждава за кратко време на греха. Като разсъди, че укорът за Христа е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше на бъдещата награда. И с вяра напусна Египет, без да се бои от царският гняв, защото издържа на един, който вижда невидимия. И така, приятели, кой е човекът на вяра от Евреи 11 глава 27 стих? Казват се няколко неща за Мойсей. Първо, както казахме, той стана на възраст. Предният стих ни каза нещо интересно. Мойсей се роди биологично, неговото ДНК беше свързано с една майка, една жена, която се бореше за оцеляването на собственото си дете. Беше ужасно време, време на бруталност. И Мойсей трябваше да умре. Царската заповед беше, че децата трябва да умрат. Децата родени в строго определена етност, в строго определен период от време, трябваше да умрат.
И тогава една майка и една сестра. Я да видим тук колко са майки. Би ли дигнал ръката си? Ти си герой на вярата, ти си майка. Искам да те насърча нещо. Продължавай да се бориш за живота на своите деца. Не спирай да вярваш, че детето ти ще излезе от реката на живота и греха и ще влезе в царските палати на Божията слава. Може би са минали десетилетия. Продължавай да стоиш пред Бога и да пускаш тези лодки на вяра. Детето ми няма да умре. То ще живее и ще разказва делата на Бога. Детето ми няма да е болно от неизлечима болест. То ще живее и ще разказва делата на Бога. Детето ми няма да бъде абортирано преждевременно. То ще живее и ще разказва делата на Бога. Нима това не са молитви на майки? Може ли майки да ми помагат? Аз не мога да вляза много идеално във вашата роля, но мога да подозирам чрез любовта на бащата каква е молитвата на майката. Страховете, очакванията. И когато целият свят е насочен срещу нейното дете, тя пуска лодки на вяра. Прави кошове, водоустойчиви кошове. И не е ли това метафора на семейството? Колко от нас сме готови да положим дълбоки усилия на вяра, за да направим устойчиви кошове нашите семейства, устойчиви, водоустойчиви или грехоустойчиви. Или вкарваме вътре в нашите домове греха, водата на Нил, бълвоча на Египет. Това са все метафори, които се надявам вие разбирате. Ако не разбирате, значи сте доста нови в Библията, ще ви помоля да отидете там, където пише тук си за първи път. Стани част от нас, за да може да ви разкажат повече. Майката роди Мойсей с вяра. Майката запази Мойсей с вяра. Искам да разберете нещо. Родителите го криха 3 месеца. Може ли да се изправят всички родители? Време е да вярваш и да скриеш децата си. Или да покриеш децата си. Време е да повярваш, че този свят няма власт над децата ти и заповедите на този свят по никакъв начин не могат да ги застигнат. Защото те са под специалната ти защита на вяра и родителство. Нека се помолим за родителите в тази зала. Отче, дай смелост на моите брати и сестри и на мен самия да правя тези 3 месеца защита. Този важен срок, в който се запазва живота и се подготвя за влизането в двореца на твоята вяра. Тези 3 месеца защита, дай ни мъдрост как да ги изградим в тези дигитални времена, как да ги изградим в тези времена, в които сме забързани да изкарваме прехраната си и по никакъв начин нямаме време за нищо. И сякаш имаме време за губене. Затова това време за губене, Господи, ни го дай да бъде време за защита на нас самите и на нашите деца. Амин. Можем да седнем. И Библията ни казва, че тези родители криха 3 месеца. Трябва да намерите, скъпи родители, вашето време да криете от децата си мобифоните. Не мобифоните, смартфоните, екраните, телевизията, въздействието на враждебната среда отвън. Искам да разберете нещо. От тогава до сега светът на Египет иска да завземе светът на вяра. Това крехко създание, бебето Мойсей, щеше да направи велики божествени чудеса и знамения на неговото време и силата на неговата вяра щеше да продължи да отеква и продължава да отеква хилядолетия след неговия живот. Но тези 3 месеца бяха супер важни. Тази лодка, която майка му и сестра му направиха,
защитена от водите на Египет лодка беше много важна. И това е преобраз на защитата, която ние, вярващите, които раждаме чрез вяра, трябва да изграждаме с дисциплина и постоянство и смелост, дори и с риск на живота си. Следващото поколение – победители на злото. Кои са твоите 3 месеца? Може би са 15 години. Може би са 10 години. В нашето семейство, като бяха Симеон и Михаела малки, по-късно или съвета, имаше ограничения за компютрите. Те вярваха, криеха, осъзнаваха красотата и не се бояха от законите на този свят. Вижте колко са крехки законите на греха. По 10 години либерализма напредва в цял свят по един ужасен начин и всички черно-красни графици рисуваха лоши черти за бъдещето на библейският начин на семейство и на прочее. Изведнъж някъде там в страна, която България много малко уважават сякаш, някой каза: не е вярно, нещо се объркали. Има само и 2 пола, мъжки и женски. И изведнъж целият свят започна да работи по друг начин. Защо ли? Може би защото парите и войските говорят. Разбрах, че тази страна, която реши, че трябва да смени политиката, има 4% от населението си и как беше армията? 4% от населението на земята и 47% от оръжията на земята. Защо ти казвам тази информация? Защото силата говори. Не вярвате ли? Някой да утре да отиде и да се скара на началника си. Не се караш с началника си, ако не искаш да те уволни. Силата говори. Ти имаш силата на победител. Ти имаш силата на вяра. Тази сила на вяра говори. Ти имаш оръжие, които са в милион пъти по-силни. Оръжието, с които воюваме, казва Библията, не са плътски, но пред Бога в духовното са силни за събаряне на крепости. И Бог използва различни неща, за да даде благовреме и да спре влиянието. Той казва: аз ще дам на моя народ 3 месеца да ги защитя от воинството, желание на Египет да ги унищожи. Как ще използваме това благовреме, зависи от всички нас. И Библията продължава за Моисей, но аз специално искам да се срещнем днес с 27 стих на Евреи 11 глава. Готови ли сме да го чуем? С вяра Моисей напусна Египет. Нека за тези, които не са чели Библията, да разкажем историята бързо. Моисей се ражда в неблагоприятно време в Египет, някъде няколко хиляди години преди Христа, по времето на един фараон, който иска да унижи и да намали демографски развиващата се еврейска нация. Те разбират, че имат демографски проблем, робите раждат повече деца, по-създрави. Те си мислят, че това е свързано с нещо друго, но всъщност това е божествената богословия върху всяка еврейска майка. И разбира се, дявол винаги се опитва чрез бруталност да унищожи Божията любов. И Библията ни казва, че Библията ни казва, че фараона издаде заповед момчетата да бъдат убивани. И една майка със своята дъщеря направи всичко възможно да запази това красиво и прекрасно дете Моисей. И го запази. Как? Направиха една кошница, сложиха своето бебе там, повиха го. Кошницата завиха
с специална смола, така че да стане една малка лодчица. И пуснаха тази лодка на специално място. Пуснаха я точно на място, където дъщерята на фараона трябваше да се къпи. И по стечение на обстоятелства и божествена намеса, тази лодчица, малка лодчица, отиде точно там, където дъщерята на фараона слизаше от двореца директно на плажа на Нил, за да се къпе. И тя намери това дете, отгледа го като свое и то стана внук на фараона. Има прекрасни филми на тази тема, които са много библейски, може да си ги вземете и да ги разгледате, но дълго време той беше обучен в фараоновия дворец, в царския дворец, разбра всичките истини и тайни на египетския двор, но един ден се срещна със своята съдба. Един ден се срещна със своя народ, един ден се срещна със своя Бог, един ден се срещна с предизвикателствата да вярва в невидимото. Някой каза, че срещата на Мойсей беше с Бога, невидимия Бог беше там в черницата, в капината, която не изгаряше, гореше и не изгаряше. Аз съм абсолютно съгласен, но имаше една друга среща, в която той се срещна с несправедливостта и трябваше да избере. Искам добре да осъзнаете това. Вярващите хора са хора на справедливостта. Искаш да имаш вяра за здраве. Преди да вярваш за своето собствено здраве, духът ти обучен ли е на справедливост? Готов ли си да отстояваш справедливи каузи? Поводливаш ли опашка пред неправдата или си осъзнал мисията, която имаш? Да се направиш твоя свят и света около теб по-справедливо място. Това е много важен въпрос за всеки християнин. Защото Библията ни казва, че вярващият човек може да изпита всичко, но никой не може да го изпита. Ако ти наистина си човек на вяра, ти ще преценеш справедливото от несправедливото и ще отстояваш справедливото. Мога ли да имам амин за това или почваме да разбираме колко е тежка тази проповед? Справедливото струва. Виждаш несправедливост, когато някой вдига ръка срещу друг. Виждаш несправедливост, когато някой разцепва църквата. Виждаш несправедливост, когато някой краде от другия. Виждаш несправедливост, когато нещо се случва на пътя. Справедливото, ако се отстоява, струва. Може някой да ми помаха, ако разбира за какво ви говоря? Виждаш, че си свършил една работа абсолютно погрешно, неправилно и далече от технологията, която трябва да изпълниш. Справедливостта е да направиш тази работа отново. Отново на собствена сметка да поправиш лошото. Но е скъпо. Не можеш да вярваш за своето изцеление, ако не си справедлив. Не можеш да бъдеш герой на вяра, ако не си справедлив. Не можеш да продължаваш напред и да виждаш невидимото и да отстояваш, да си част от Евреи 11 глава, ако не си изградил дълбоко усещане за справедливост. Има ли смисъл това, което ви казвам? Така казва Библията. Първото нещо, с което Мойсей каза, че е мъж на вяра, е дълбокото му, изгарящо чувство за справедливост. Затова аз смятам, че той срещна Бога, справедливия Бог, различен от жестоките богове на фараона. Искам да разберете нещо. Той живееше в фараоновия дворец. Той беше обучаван да се покланя на египетските богове. Тези богове бяха богове на жестокост. Те пренасяха деца като жертва на тези богове. Но дълбоко вътре в Мойсей имаше друг зародиш. Зародиша на Божията любов и справедливост. И в мига, в който той трябваше да вземе решение, взе глупаво на пръв поглед решение, но искаше по някакъв начин
да възстанови справедливостта. И уби от справедливост. Неправилно, погрешно. Това по една тема за друга проповед, как да бъдем мъдри, разпознавайки справедливостта, не да бъдем компромисни. Но той срещна Бог чрез справедливостта. Разбирате ме добре, нали? Аз не оправдавам. И дали е грешно или не можем в този дълъг исторически контекст да търсим какво е. Но Мойсей никога нямаше да отиде на следващото ниво, ако не беше отстоял справедливост. Искам да разбереш нещо. Твоята реакция днес, това е част от причинно-следствените връзки на живота, твоята реакция днес по даден въпрос може да означава нещо абсолютно различно в утрешния ден за теб. Тоест, ако днес ти си справедлив, това може да отвори врати за твои духовни благословения. Вижте, вратите за твоето духовно изцеление, вратите за твоето съвършено здраве, вратите за твоето дълбоко душевно равновесие и мир не идват отвън. Те идват от изграждане на добри взаимоотношения с Бога и с теб самия. Едно вътрешно равновесие, което се ражда чрез строго изразена ценностна система, която започва с факта, че си направил всичко възможно, за да реагираш на несправедливостта. И Библията ни казва, че в този миг, когато Мойсей почувства живота си застрашен, напусна Египет. Нека да започнем с това. Напусна. Всички да кажем тази дума, напусна. Когато Бог ти е докоснал, има неща, които трябва да напуснеш. Египет е преобраз на греха, преобраз на злото, преобраз на алкохола, преобраз на неправилността, преобраз на аморалността. И всеки път, когато ти си мъж на Бога, мъж на вяра, започваш да напускаш лошите неща. Само в момента се сещам, знаете ли, за да бъдеш родител, трябва да бъдеш щедър. Колко родители ще ми помахат с ръка и ще се съгласят. За да бъдеш успешен родител, трябва да бъдеш много щедър. Трябва да бъдеш щедър да даваш време, трябва да бъдеш щедър да даваш финанси, трябва да бъдеш щедър да създаваш добра атмосфера. Трябва да си готов на саможертва. Поправете ме, ако греша. И аз съм виждал толкова много скъперници родители. Минава време и те се чудят, Боже, какво стана с детето ми? Беше скъперник. Беше скъперник да му отдаваш, да не му отдаваш време. Беше скъперник. Някой каза, аз бях толкова щедър. Може би и това е проблема. Родителството е космос, сложен. Без Святия Дух не можем да успеем. Но скъперничеството е едно опасно нещо в взаимоотношенията. Аз съм виждал толкова много разрушени семейства, защото един от двамата си затворил устата и сякаш жълтици струват думите и не казва обичам те. И не казва колко си мил. Сякаш всяко докосване с ръката му струва много пари и усилия и не докосва с любов. Има ли смисъл това, което ви казвам? Не бъди скъперник. Какво толкова има от една усмивка? Ще ти потънат гемиите или ако прегърнеш с любов? Не бъди скъперник. Скъперничеството в това отношение. Аз съм го забелязал. Мъж, който не отдава достатъчно, не е щедър в даването на любов към семейството си, той не е щедър и в даването на пари в църквата. Защото той не иска да подкрепя справедливи каузи. Разбирате ли? Това са малките лисичета изяждат лозето. Поправете ме, ако греша. Или ми кажете, ами ако е така. Библията казва, на малкото, ако си верен, на много ще те поставя. Библията казва, че големите неща започват от малки. Има ли смисъл това, което ти говоря? Затова, когато разпознаваш правилното или неправилното в себе, подкрепяй правилното и работи за изчистване на неправилното. И Библията ни казва, че пред Моисей не остана никаква друга алтернатива, освен да напусне Египет.
Той 2 пъти го напусна Египет, между другото. Един път го напусна страхливо и бягайки за живота си, защото фараон разбра, че е убил един човек, който пък уби или наби един негов сънародник, евреин. И втори път той напусна Египет победоносно, като лидер на един цял народ, един цял етнос, който все още не беше станал нация, но той беше водач на едно робско племе, което напускаше Египет. Някои хора казват, че израелтяните тогава са били 2 милиона или 200 хиляди. Аз няма да влизам в цифри, но бяха стотици хиляди хора, които Мойсей поведе с вяра. Това бяха мрънкачи, роби, имаше добри и лоши страни в тях. Бяха толкова добри, че Бог ги остави всичките в пустинята за 40 години и само 3 влязаха в обещаната земя. И може да си представиш, Симеоне, да си лидер на една такава пасмина. Дори и любящия Бог разбра, че няма шанс и ги остави да обикалят 40 години в пустинята. Мойсей напусна първия път Египет на 40 години, върна се на 80 години, изпълнен с Божията сила и благодат и поведе Божия народ. Не защото Божия народ беше толкова добър, а защото той имаше мисия от Бога да свърши работата. Той живееше чрез вяра. Имаше неприятности, но продължаваше да упорства, защото Библията ни казва, че освен, че беше смел, не се боеше от царския гняв, издържа като един, който вижда невидима. Имаше една невидима цел, която Мойсей преследваше. Имаше една невидима енергия, която Мойсей получаваше от Бога. Имаше нещо специално в Божието признание, Божието взаимоотношение, с Мойсей, което му даваше крила. Искам да те попитам, кое ти дава крила в живота? Това нежно усещане, че видимите неща стават от невидимите. Искам да ви призная, че когато аз печеля пари, се чувствам много въодушевен и енергичен. Колко това са така? Адреналина ми е на макс, когато спечеля пари, аз съм като някакъв Ламборджини. Заредено, разбира се. Но има и други моменти. Как сте ви? Най-лошото на тия моменти с финансовите тласъци е, че бързо свършват. Не парите, моментите, усещането. Обаче Мойсей имаше един друг тласък. И аз искам да ви го кажа. Тласъка на божествената вяра. Той знаеше, че ще победи. Трябваше му 40 години да се върне и да победи фараона. След това му трябваше още 40 години да види обещаната земя. 80 години издържане. И темата на моята проповед е нещо да издържим. Майка му и баща му издържаха натиска на правителството да не убият собственото си дете и го спасиха. Самият той издържа натиска на страха от царя и напусна. Да издържим. Защото сме потикнати, мотивирани, придърпани от невидимия цар. Изпитанията на нашата вяра имат прекрасно име. Изпитания, което означава, че след като ги издържим, изпити, които след като ги издържим, преминаваме през триумфалната арка на Божията любов. Но има нещо, което непременно искам да ви оставя. В края на тази проповед, и което ще продължи в следващата ми, когато имам привилегията пак да бъда поканен тук. Аз вярвам в максимата на вярата и максимата на вярата е всичко или нищо.
Искам да разберете това. Исус среща апостолите си и им каза: тръгвайте да ме следват. Тогава те подчиниха своята кариера, своите умения. Колко това са рибари? Аз не съм. Не мога да хващам риба. Има умения. И апостолите посветиха кариерата си, уменията си, талантите си, животът си, всичко на Христос. И всички ние понякога се нуждаем от силна вяра да преместим различни планини в живота си. И Библията ни казва, че само едно синапово зърно от вяра е достатъчно да закваси цялото ни естество на победители. Имаме ли това зрънце вяра? Този малък квас на божествена частица, която ни прави силни за събаряне на крепости. Имаме ли това зрънце вяра, което ни прави крайни? Всичко или нищо. Моисей в името на справедливостта убива изедника и като един наш Левски е готов да отстоява тези позиции до край, дори да заплати с живота си. Бяга спасен, победител, 40 години образование в пустинята и битка, 40 години след това водачество на един ужасен народ. Но той даде всичко, което е в името на невидимия Бог. Някой може да каже: аз обичам Бог, но обичам и банковата си сметка. Няма нищо лошо в дългите цифри на банковите ни сметки, стига те да не са нашия Бог. Защото дългите цифри в банковите сметки на прекрасни хора раждат прекрасни неща от тези ресурси. Мога ли да имам амин? Моля ви, по никакъв начин не се поддавайте на изкушението да кажем, че всички християни трябва да бъдат бедни. Аз искам да ви попитам, кажете ми един човек в Библията, който е свършил божествена работа и който не е имал нужда от ресурси, набавени му по различен начин. Един ден ще ви говоря за Захей, да разберете, че Захей инвестира в служението на Исус половината от богатството си. В служението за бедните. Сега друг е въпросът, като ги даде на Юда, той какво направи с тях? И какъв процент се е, но това си е на Юда отговорност. Да, вероятно всичко, което влизаше в неговите ръце, по някакъв начин полепваше по тях. Искам да си отделя тези последни 5 минути, за да ви кажа, че най-голямото оръжие срещу вярата е посредствеността. Да вярваш означава до краен предел да си сигурен в Божиите думи и абсолютно да изграждаш стила си на живот по тях. Това е вярата. Вярата не е емоция, вярата не е някакво специално трептение тук под лъжичката. Вярата не е нещата, които, нека да кажа така, въздействията, реакциите, които нашите тела преживяват, когато Святия Дух ни благославя. Това са реакция на нашата биология от въздействието на Божията сила върху нас. Не смесвайте вярата с духовните преживявания. Вярата е духовно преживяване, но тя е повече стил на живот, отколкото преживяване. Разбирате ли ме добре? Разбира се, някой друг път ще говорим за един дар вяра, който идва в определени моменти, но отново той се развива, този дар вяра, в почвата на ясно и дълбоко доверие върху божествените писания. Вярата означава да се довериш, че това, което Бог казал, е абсолютно вярно и то не подлежи на никакви коментари. Вярата е да вярваш в оксимороните, които Библията ни дава. Оксиморони според човешките разбирания, но абсолютни причинно-следствени връзки в духовния свят. Това е вярата. И когато си посредствен,
да четеш Божието Слово. Когато си посредствен, да си част от тялото Христово. Когато си посредствен, да подкрепеш делото Божие. Когато си посредствен в Божията мисия, това е обратното на вяра. Има ли смисъл това, което ви казвам? Всички сме толкова щастливи да знаем, че имаме Бог, който изцелява. Всички сме толкова невероятни да знаем, че Бог дава благодат, което означава незаслужена милост. И аз съм абсолютно съгласен. Но искам да те попитам, така както Моисей беше привлечен от Божието Слово и от самия Бог и израсна 40 години под Божието водителство преди да стане водач на вяра, искам да те попитам, ти готов ли си да влезеш под сянката, под въздействието, под влиянието, под излъчването на Божието Слово, за да може Божието Слово да формира в тебе герой на вяра. Какво е вярата ли? Библията казва, че ти трябва да направиш нещо и целият свят казва, че не трябва да го правиш и ти вярваш, че правилното поведение е да го направиш. И дори и целият свят да е против теб, както беше в случая на Моисей, ти оставаш спокоен в своята библейска позиция. И след това, от опит знам, идва на онова невероятно гаделичкане дълбоко в твоята душа, на Святия Дух. И усещаш Божието одобрение. И това вече е емоцията. Това вече е онази божествена трепет, която бъркаме с благодат. Едно божествено помазание, което идва върху онези, които вярват и са останали да устояват до край. Всичко или нищо. Хай всички да си го кажем. Всичко или нищо. Май нещо не сме много сигурни. Защото това всичко означава нещо. Когато спре да означава нещо, тогава ще е всичко, което имаме в Божията ръка. Искам да ви прочета няколко стиха срещу посредствеността. Колосяни 3:17 казва: и каквото и да вършиш, говорейки или правейки, върши всичко в името на Господа Исуса. Искам да кажа нещо за думите. Изкушен съм да ги го кажа. Знам, че времето напредва. Думите вършат. И каквото и да вършиш, говорейки или правейки, прави всичко в името на Господа Исуса, благодаряш за Него на Бога Отца. Представяш ли си да говориш посредствено, не като пред Бога? Какво правиш, бе? Бръщолевия си. Това е посредственост. Тя те отдалечава от вярата. Тя те отдалечава от резултатите от божественото геройство. В 1 Коринтияни 10:31. Аз наруших тая заповед вчера с една пица. Признавам си. Ядете ли? Това ли трябваше да напишеш, Господи? Ядете ли? Някой дето с пиенето, аз няма проблем. Пиете ли? Нещо ли друго вършите? Всичко вършете за... казваме, тая пица не беше за Божия слава. Изобщо не беше. Мисля, че разбирате примера ми, нали? Посредственост или вяра. Вяжте Божието Слово. Четете Божието Слово. Молете се Святия Дух да ви дава мъдрост, да ни дава знание. В него има отговори за всички неща. Стига да искаме да ги видим. Моята пица стои пред този стих и казва: не гледай, яш. А Павел казва: ядеш ли, Бождаре, го прави за Божия слава. Вау! Колосяни 3:23. И каквото и да вършите,
Работете от сърце, като на Господа, а не като на човеци. И аз имам хора, които искат да работят на нашия обект, строителен, и повечето от тях претендират, като разберат, че съм пастор, че и те са християни. Аз към няма проблем. Напред тая стена е шпакой, като запред Господа. Бог няма да идва да одобрява, аз ще одобрявам. Ако ми хареса, значи всичко е наред. Какво правиш ти, като запред Господа? Хайде да почнем от дребните и малки неща. Шпаковането на една стена, правенето на един софтуер. Ако си лекар, поредната операция от най-малкото апендицит. Как го правиш? Извайваш ли нещата, които са в ръцете ти? Ако си лекар, как шиеш последния шеф? С усещане, че това момиче ще има нужда от красив шеф или просто е така през пръсти, както се казва на български. Как го правиш? Струва това. Я видим колко това са ученици или студенти, могат да си вдигнат ръката. Високо си. Я се изправете направо. Всички студенти и ученици да се изправят. Благодаря ви. Ако искате ли, няма насилие тук. И това послание е за вас. Учите география. Хората на вяра учат география всичко или нищо. Ма тя не ми върви географията. Ма тя не е количка, че да я буташ. Естествено, че не върви сама географията. И да я буташ, като няма колела, то е знание. Биологията. Време е църквата да разбере нещо. Ние всички се ядосваме колко лошо здравеопазване имаме. Колко това се ядосват за лошото ни здравеопазване? Или поне веднъж се ядосали? Ще ви кажа една от диагнозите за лошото здравеопазване. Колко пъти сте чули от този амвон да мотивираме младите хора, че Святия Дух е най-великият лекар и че те трябва да учат биология, да станат най-добрите лекари и да дадат тази невероятна кариера в Божията ръка и чрез вяра да изпълнят мисията на Бога като лекари. Ето това е послание за вас. Всичко, което вършите, вършете го като пред силно да го чуе Господа. Може да седнете. Надявам се другата неделя пак да дойдете на църква. Тогава Симеон ще проповядва, той е малко по-мек. Така че аз съм гостенин само тук, не го вземайте това при сърце. Какво правиш? Изборът е твой. Днес аз поставих посредствеността, компромиса, шикалкаването, межитурството срещу вярата. Преписвачите срещу победителите. В училище, ако говорим. Натиска е да препишеш. Вярата е да знаеш. Натиска е да минеш между капките. Вярата е да минеш по пътя на победата. Не знам дали имаше смисъл тази проповед за вас. За мен имаше. Докато ви проповядах, се изобличих за вчерашната пица, затова ще бързам днес да си взема нещо друго. Бог да бъде с вас. Искам да завършим с молитва. Молитва срещу посредствеността. И молитва за вярата и силата да правим най-доброто. Отче, каквото и да правим, ни дай смелост на хора, които вярват. Дай ни тази смелост, която имаше майката на Моисей, да се изправи срещу цялото тогавашно общество и военна машина на фараона и репресивна машина на правителството в името на живота и на Твоята мисия. Благодарим Ти, Господи. И ни дай една невероятна седмица на победи чрез вяра. Невероятна седмица на ясни и точни разбиране върху Твоето Слово.
ясна седмица, укрилени всеки ден от невероятното ти Слово, чрез което достигаме върховете на нашия живот. Амен. Бог да бъде с вас. Супер след обед неделен. Ядете ли, пиете ли, пред Бога го правите. Мир вам!